Древните хронисти разказват, че през 484 и през 488 година българите отново помогнали на византийците във войните срещу остготите и започнали да се заселват в Илирия и Тракия. През 493 година обаче развалили договора и сами започнали да нападат византийските градове, пише хронистът Теофан Изповедник. В тази година и тъй наричаните българи, които живееха в Илирия и Тракия, нападаха и се отдръпваха преди да ги забележи човек. А ето какво казва Комес Марцелин, секретарят на император Юстиниан. Арист, началник на войската в Илирик, се отправил с 15 000 войници и с 520 коли, натоварени с необходимото за воюване оръжие срещу българите, които опустошавали Тракия. Сражението се завързало край река Цутра, където загинали повече от 4000 наши войници, било в бягство, било като се хвърляли от високия речен бряг. Така там погинала илирийската военна мощ и били убити военачалниците Никострат, Инокентий Танк и Аквилин. При император Юстиниан в средата на 6 век големи маси българи трайно започнали да се установяват на юг от Дунав. По това време българите се деляли на две големи племенни обединения – Котригори и Отригори. Владетелите на двете обединения ромеите наричали не ханове, а царе на българите. Император Юстиниан подписал договор с царя на Отригорите Сандил и го накарал да нападне Котригорите като наказание, че нахлували в Византия. А след това разрешил на няколко хиляди българи Котригори да се заселят заедно с семействата си в Тракия, разказва Прокопий Кесарийски. Те отправили молба до император Юстиниан. Той ги приял с пълна готовност и им позволил да се заселят в земите на Тракия. Сандил, царят на Отригорите, узнал за тези неща. Той се раздразнил и разгневил за това, че докато отмъщавал на своите единоплеменници Котригори заради неправди спрямо ромеите и ги прогонил от техните родни места, те били приети от императора и като се заселили в земите на ромеите, щели да живеят много по-добре. Затова той изпратил пратеници до императора да го укорят за стореното. При следващия император, Анастасий, между 491 и 518 година, българите масирано завладявали византийски земи. Векове след тези събития българските царе смятали, че именно по времето на Анастасий нашите предци са избрали Балканите за своя родина. Това е написано в българския превод на Манасиевата хроника, направен по поръчка на цар Иван Александър. В оригинала на Манасиевата хроника са разказани световните събития, които са се случили от сътворението на света до 12 век. А по поръчка на Иван Александър в превода на български са добавени и най-важните събития от нашата история. Там е разказано как по времето на император Анастасий българите преминали Дунав при Видин и започнали да се настаняват в земите на днешните България и Македония. При цар Анастасий българите започнаха да завземат тази земя, като преминаха при Бъдин. А преди това започнаха да завземат долната Охридска земя и след това цялата тази земя. От тръгването на българите до сега са изминали 870 години. Тези редове са написани през 1344 година. Ако до тогава са били изминали 870 години от тръгването на българите, това означава, че българите са тръгнали да завладяват днешната си родина през 474 година. А 100 години по-късно, по времето на император Маврикий, който управлявал от 582 до 602 година, още много българи се заселили от двете страни на Дунав. Събитията са описани в хрониката на Михаил Сирийски. Той описва как 3 братя повели 30 000 българи от Скития и след това се разделили. Когато те достигнаха границите ромейски, един от тях, наречен Булгариус, взе 10 000 души и се отдели от братята си. И премина той към река Дунав, която така също се влива в Понтийско море. И поиска от Маврикий и не би ли му дал земя, за да живее там и да бъде съюзник на ромеите. Императорът му даде Горна и Долна Мизия и Дакия, укрепени места, които народът аварски беше опустошил от времето на Анастасий, и те се поселиха там и бяха като отбрана за ромеите. Тия скити наречени бяха от ромеите българи. Средновековният хронист описва земите, в които са се заселили българите 80 години преди Аспарух. От двете страни на река Дунав, между Стара планина и Карпатите.
Българите били храбри войни и затова, когато искали да се заселят в границите на Византия, обикновено императорите им разрешавали, но при условие, че ще пазят границата от нахлуването на варвари. Така част от българите станали поданици на императора с неговото благоволение, а други, без да го попитат, просто се настанили в земите на империята. В продължение на половин век историци ни убеждаваха, че българите на хан Аспарух били само една дружина хора или най-много 10 хиляди конници, които бързо били претопени от славяните. Никой от тези историци обаче не си задаваше въпроса, възможно ли е 10 000 българи да победят армия от 80 000 римляни, която току-що е разбила арабите, а преди това е победила и персийците. И то в средновековието, когато най-важният фактор за военна победа е бил количеството на войниците. Тази държава има население поне 1 милион или 1,5 милиона души българи. И именно това предизвика византийския император, когато тази държава влиза във война с Византия в 680 година и армията навлиза на юг от Дунав, да тръгне срещу нея с цялата си армия и флот. Византия не предприема такива гигантско усилия, когато някакво малко чергалско племе. Казвам това, защото в миналото историци изчисляваха българите на 10 000, максимум на 20 000 души. Срещу 10-15 хиляди бойци императора не би тръгнал с 60 хилядната си армия и с 20 хилядния си флот. Най-логично е да се предположи, че след като император Константин IV повежда 80 хиляди войници срещу българите, то българската армия на Дунав е била от поне 60-80 хиляди души. Но историците трябва да отчетат, че това не е била единствената българска армия. Защото хан Аспарух е трябвало да отдели войски, които да пазят границата с аварите, и армия, която по същото време да воюва с хазарите, които покорили по-големия му брат Бат Баян. Това говори, че хан Аспарух е имал над 100-120 хиляди конници, 3 пъти повече, отколкото са войниците в днешната българска армия. Всъщност, това колко били българите го е написал още средновековният хронист в преписките на Манасиевата хроника. При този цар Константин българите преминаха през Дунава и отнеха от гърците тази земя, в която живеят и досега, след като ги разбиха. Тази земя преди това се наричаше Мизия, тъй като бяха многочислени. Те изпълниха и тая и оная страна на Дунава чак до Драч и по-далеч. България е създадена през 681 година, пише в учебниците по история. Според официалната история, мирният договор, подписан след поражението на Византия от Аспарух, представлява юридическо признаване на създадената българска държава. Годината 681 беше посочена и в социалистическия ни герб. Това ли е наистина първата година от историята на България? Какво казват съвременниците на онези събития и днешните историци? През лятото на същата тази 681 година в Константинопол се е състоял 6-тият Вселенски църковен събор. Макар от тогава да са изминали повече от 13 века, протоколите от това важно за християните събитие са запазени. Ето стенограмата от 9 август 681 година. Думата е дадена на епископ Константин от Апамея. Дойдох при нашия свети събор, за да ви поуча, че ако бях изслушан, нямаше да претърпим онова, което претърпяхме тази година, сиреч каквото претърпяхме във войната с България. Защото аз поисках още от начало да дойда на събора и да помоля да стане мир, така щото да се извърши нещо, което да обедини двете страни. Та нито едните, нито другите да се измъчват, сиреч нито тия, които изповядват една воля, нито тия, които изповядват две воли. Този текст ни казва две неща. Първо, че голямото поражение на ромеите от Аспарух е било преди месец август 681 година, когато презвитър Константин е произнесъл цитираните думи. И още по-важно, свещеникът говори не за война на Византия с българите, а за войната с България.
Тоест, в ранната пролет на 681 година Византия е тръгнала на война не с българското племе, а с държавата България. Но кога е създадена тази държава? Според това, което пишат византийските хронисти, държавата, наречена от тях Стара Велика България, е създадена от хан Кубрат през 632 година.